Здравейте, хора, това е един подкаст с Google Заем в описанието за Skype. Пишете Google Gravity Share Map. Но моето описание няма да е кой знае колко, като първо, защото не ми занимава, сигурно вашето ще е по-хубаво. И гледайте сега, това е Google, тук той се разбива. Може да вземате всякакви части, защото аз не си помня. И да чупите целият Google. Така беше пак. И това е. Може би го знаете, както казах, и това беше от мен. За Google Gravity. Чао. И може описанието ми да пише лол. Аз така го измислих, но хора не ми занимава, иначе може да направя много по-яко описание. И това е, и така ние може да запишем в описанието и го копираме това нещо в Skype. Това беше от мен, Регулатор 22, за как да си направим готино описание за Skype. И тук можем да си правим каквото си искаме. Ето какво представляват сайта. И тук може да пише и така нататък. Може да се направим и настройките. Сега ще ви покажа точно как се прави. Вижте. Текст. Тук се добавя някакъв текст. Може да добавите снимка. Ето. Вижте. Ето. И снимка може да добавите. Това беше от мен. Как се прави сайт с ali.bg. Надявам се, че сте ме разбрали. Пропуснах да ви покажам да си направите страница. Примерно full текста. Няколко. И ето нова страница си имаме. Това беше от мен. За как се прави сайт с ali.bg. Чао!